този урок ще разгледаме още един метод за сортиране. На английски той се казва Merge Sort. На български може да го преведем като сортиране чрез сливане. Той ще бъде по-бърз от двата метода, които вече сме разгледали. Те бяха сортиране чрез пряка селекция и сортиране по метода на мехурчето. След малко ще видим и защо той е по-бърз. Нека започнем с основната идея на алгоритъма. Ето един примерен списък от числа, които ще искаме да сортираме в нарастващ ред. И сега какво използва алгоритъма чрез сливане, за да сортира тези числа? Първо, разбива списъка на n подсписъка с дължина единица. Ето защо тук тези 8 числа съм ги представил като 8 отделни списъчета. След това може да кажем, че всеки такъв списък с дължина 1 си е сортиран сам по себе си. Няма нужда да правим нищо за него. Това, което алгоритъма прави, е последователно слива сортирани подсписъци. Значи той в началото може да започне спокойно да слива ето тези двата, после тези двата, тези два и тези двата. Те вече са сортирани, т.е. той може да ги слее, ако знае как. След малко ще видим как това може да се случи, но резултата като цяло би бил следния. Имаме тук един нов списък с дължина 2, съдържащ числата 7 и 9 в правилния ред. После още един списък, който съдържа 3 и 5. После имаме 1 и 10. И накрая имаме 0 и 4. Последен, четвърти списък. Така, те отново са списъци, които са сортирани, т.е. може да ги слеем, ако знаем как. Ще видим след малко какъв е подходът. Сега ще слеем тези двойки и ще се получат нови само два списъка вече. Единият ще съдържа числата 3, 5, 7 и 9 в сортиран ред, дължина 4 е този списък. Другия ще съдържа 0, 1, 4 и 10. Нов списък с дължина 4. Останаха ни само два списъка. Сортирани са, можем да ги слеем и ще получим крайният отговор. То е 0, 1, 3, 4, 5, 7, 9 и накрая 10, най-голямото число. Така, това вече е един списък с дължина 8, сортиран, крайният отговор. Как обаче правим това сливане на сортирани списъци? Нека да разгледаме един пример. Имаме тук два списъка, малко по-кратки, но с различни дължини. Няма нужда да са с еднакви. Това, което ще правим е, слагаме си един маркер върху първите числа, които в случая са най-малките в техните списъци. Значи, виждате, тези списъци в случая са сортирани в нарастващ ред и двата и резултата ни ще трябва да е също в нарастващ ред. Започваме от най-малките числа 0 и 3. Избираме по-малкото. На всяка стъпка избираме по-малкото. В случая 0. И понеже вече 0 избрахме, преместваме този маркер тук надясно и вече сравняваме 3 и 1. 1 също е по-малко от 3, избираме го и местим пак маркера надясно. И вече сравняваме 3 и 10. Вече 3 е по-малкото, вземаме числото от първия списък и местим тук маркера надясно. Сега вече имаме 5 и 10. 5 е по-малкото, вземаме него, местим маркера, имаме 7 и 10, 7 пак е по-малко от 10, вземаме него и местим маркера тук. Имаме интересна ситуация, две еднакви числа, които трябва да сравним. В тези случаи няма значение от кой списък ще вземем. Вземем едната от десятките, например от първия списък, местим маркера вече след края на списъка. Когато стигнем в такава ситуация, че един списък се е изчерпал, просто останалите числа от другия списък ги вземаме и ги приписваме тук в края. В случая само едно число, десятка. Ето получихме резултат, който е списък с дължина 7, съдържа всички числа от двата начални списъка и освен това числата в него са подредени в нарастващ ред. Това е подхода, който ще използваме в сортирането чрез сливане. Колко стъпки ни трябваха? Ако тук имаме m елемента в първия списък, а във втория n на брой, всъщност бяха ни нужни m плюс n стъпки, за да направим сливането. Защо е така? Ами на всяка итерацийка местихме единия или другия маркер надясно с една позиция. Всяко число по-скоро от двата списъка е получило веднъж маркер върху себе си и веднъж го е отмествало надясно към следващото. Следователно, брой итерации, които сме направили,
е равен на броя числа общо в двата списъка. Това ще ни помогне сега да сметнем и общо колко е сложността на целия алгоритъм. Колко стъпки ни трябва в най-лошия случай. Ще разгледаме пак нашия пример от началото и направо пак правим същите неща, които правихме на първия слайд. Знаем, че ще слеем тези 4 двойки единични списъци. Сега вече знаем, че броя стъпки тук ще е по 2 за всяко от сливанията, тъй като сливаме списъци с дължина 1. Още тук става така очевидно, че общия брой стъпки, който е нужен за да слеем всички списъци, всъщност е колкото е броя на всички елементи, които ще сортираме. В случая може да кажем n или в нашия пример n е равно на 8. Нека да видим дали това продължава да е така при следващата итерация. Значи казвахме, че тук имаме сега само 4 списъка. Ето го единия. Другия ще е 3 и 5. После имахме 1 и 10 направо в реда, в който са си. И 0 и 4, пак така. Сега имаме 4 списъка с дължини 2. Ще слеем тези и тези. И сега знаем, че тук ще ни трябва 4 стъпки и тук 4, тъй като са два списъка с дължини 2. Виждаме, че пак n на брой стъпки са ни нужни, което е 8 в нашия пример. Просто всеки път, всеки елемент от тези, които искаме да сортираме, участва в едно от всичките сливания, които правим. В едно и точно едно. И поради тази причина общия брой стъпки, които са ни нужни и общия брой елементи, които сливаме е n. На следващата стъпка вече, както показахме преди малко, ще имаме само два списъка, дължини 4. Това е единия, ето го и другия, пак с дължина 4. А ако искаме да ги слеем, ще ни отнеме 8 стъпки, тъй като тук имаме 4 и тук имаме 4 и пак толкова стъпки. Накрая ще получим крайния отговор, както видяхме по-рано. Няма да приписвам числата, за да не губим време, но ще нарисувам броя клетки, тъй като ще ни е полезно след малко. Тъй като знаем колко стъпки са нужни на всяка итерация, но все още не сме сигурни колко ще са итерациите. За да преценим това, нека да разгледаме какво се случва наобратно. Значи тук имаме списък с дължина 8 и всъщност може да си представим, че сме го разбили на два по-малки, на половина, с дължини 4 тук. Тези двата, всеки от тях също разбиваме на половина. И тук вече стават дължини 2 и накрая също имаме едно разбиване, последно разбиване на половина. Тоест, вземаме n в началото, делим го на 2, на 2, на 2, докато не стигнем до списъци с дължина 1. Ами, всъщност, в най-лошия случай, брой итерации могат да бъдат логаритъм с основа 2 от n. Това може да го, ако не ви става веднага ясно, може да поекспериментирате, да видите защо е така, но така се получава заради това постоянно разделяне на списъците на такива, които са с дължина 2 пъти по-малка. Също така видяхме, че на всяка итерация правим n на брой стъпки, т.е. можем да кажем, че в най-лошия случай една такава горна граница за броя стъпки е n по такъв двоичен логаритъм от n. Това е най-така лошото, което мога да постигнем с този алгоритъм. За предишните два, които разгледахме, каква беше сложността? Тя беше n квадрат, в най-лошия случай. Ако сравним тези двете неща, виждаме, че n квадрат, нали, това е n по n, тук имаме n, но по нещо, което е доста по-малко от n в общия случай. Логаритъм двоичен от n. Може да разпишете така за различни числа, какъв е двоичният логаритъм от тях, за да видите колко по-малко число се получава. Ето защо този алгоритъм, чрез сливане, казахме, че е доста по-бърз от двата, които вече разгледах. Сега в следващата част на урока ще разгледаме вече възможни имплементации на алгоритъма. Има две основни насоки за това как да имплементираме алгоритъма. Първия се казва отгоре надолу или топ-даун, при който хващаме числата, както са в големия списък, и го разбиваме рекурсивно на все по-малки, нали, с дължина 2 пъти по-малка списъци, които накрая, като стигнем до единичните списъци, си представяме, че са сортирани и се връщаме обратно назад, като сливаме сортирани списъци. А другия подход се казва отдолу нагоре, bottom-up, при който още в самото начало си представяме, че нашия списък за сортиране е разбит на единични парченца
избираме си кои ще бъдат сляти по двойки, сливаме ги с алгоритъма, който показах, после сливаме получените резултати и така докато стигнем до един голям слят сортиран списък. Това ще разгледаме в следващия урок.